Здравейте, аз съм Широки Хъкси, както виждате днес играем Overwatch и ще играем някакви Summer Games, хора. Както виждате има... What the fuck? С топка някакво. И за първи път го играем, между другото имам 5 лутбокса и скоро ще направя lootbox opening. Ай това не е ли някакъв буст, бе? Абе, нека моите врата, бе. Аз автогол ще си вкарам. Как да се забързам, бе? А, ето така. Не! 1-0 за тия. Лу, направили си го като на това. Като на Rocket League. Кул. Ужас, как се го направили. Готино. Не! А така! Скоро буст, скоро буст, скоро буст! Кво? Айде по-бързо! Не! Нашия вратар, браво е, my friend! Не, виждам. О, чакай, да изпратих! Айде! Леле! Къде отиде, бе? Брат, не към нашата, бе. Ние не можем да минем центъра, ние само тупаме. Това обаче е по-готино. Това е по-готино от Rocket League, според мене. Гол! Оу, yeah! Не знам дали се получават точки, би трябвало да се получават точки от тия бачове, нищо че са някакви игри. Неба си мизерния гол, караха да гол, си е гол. Их, тука... Несполучливо. Ма френд, внимавай ма френд. Давай. Много съм бавно. Ох, това ми го удари право в главата. Къде отиде топката? Наш! Ева ти тъпия вратар имаме. И това вече е човек. Ужас. Тук аз си ударих и това бум, бич. Е, наша нямаш какво да направя, аз мисля, че е друга ситуацията. Просто можеш само да седи да гледа. Имаме Q. Леле, поставе! Абе, знаете ли, че аз по... Той е начин, ако бутна в земята, мисля, че... Не, не се изстрелвам. Е, тия пичове ни разбиха. Защо имам чувството, че само аз не мога да играя като хората и че има някаква скрита тайна, дето не я знам. Все пак, 3-0 направо ни разбиха. А, what? Аз съм могъл да скачам много високо. Е, чакай бе, до сега защо не мога да скачам? Къде тук? Е. What? Cool! Go! Аз искам да я карам от високо. Ах! Поне вкара гол. Гордея се със себе си. Е, опитах се да я изкарам. За жалост тия пичове ни разбиха направо.
Instant replay. Нино, Нино. Го пристигна. Не, ние играваме много некоординирано, не знаем какво правим, аз игра за първи път. Е, пълен кошмар. За втората игра поне ще знам гордо как стават нещата. Сейф пък гол. Това не беше ли даже автогол? За жалост да, тълката ми се ударила в гърба ли не знам къде и е влязла сама. Къде отиде? Къде? Защо винаги трябва да отива към нашата врата? Гоу, някой вкара от нашите. Как мога да разбера кой е вкарал? Не знам обаче, аз съм 6 сили и съм почти най-високи от тука. Сим един гол. Без спасявания. Супер. Гоу! Не! Искам поне още един гол. Лаком съм. Няма, няма. Дигит! Дефит! Нол! Ужас, добре хора. Ниното ни победи, за жалост. Сега ще направим още една игра, малко реванше, тъкнушим и малко повече опит. Добре, започваме! И а сега да видим тази игра как се справим. Надявам се да е много по-добре от предната. А, той се откачал на това ли бе? Ужас. Топката далеч от нашото. Айде, май френд! Аре! Не! Аз ще те бия! Ху! Флес! Не, нищо не успях да направя. Времето изтича, ние все още гол нямаме. Тука се паднахме ретардски отбори. Не! Как успях да пропусна? Брат! Не! Това не ми беше заради уни, че щях да изстрелям. Добре, напред, напред, напред. Ехе, брат. Даже и вика. Не, брат, не си играй така пред вратата ни, бе! Разкари тъпата толкова тук. О, това беше добър изстрел. Само дето не беше изстрел. Просто си пернах на посока. Бум! Какво стана? Нищо. Това какво прави? Ние аз не знам. Дай брат, напред. Ей, не успях. Днес от тази игра без гол май ще бъде. Равенство. И как не успях да оцеля. Аре, май френд! Не, това път не е май френда.
Много вратарен е добър. Е, това беше възможност, как не успях да я вкарам. Ииии, то спаси много коварно. Дай, май френд. Ооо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 ! Вкара решаващия гол! Най-накрая! Дори това ще бъде решителен гол! О, oh, yeah. Аз със своето златно попадение. Гол! Топката далеч от нашата врата. Тим Пич се стои там и... Не ми става песен там. Далеч! Оле боже, притесних се. Матч уинър! Виктори! Трябва да... Man of the match. Гейме. Или там, Man of the... Play of the game, oh yeah. Ето ме! Кръц! Със своя брутален гол, който направих. Много кадърен. Boom, bitch! Get out my way, bitch! Искам... Епик, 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 епик! Няма да има епик за мен. Речваме го с плюсче матчето, защото спечелихме. И да видим сега, да ви покажа, дава точки, ето. Не дава кой знае колко, но все пак дава. И хора, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесала новата игра в Overwatch. Ако е така, мога да харесате, поставите ми коментар. И да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Бори, чакаме, ще сме в следващия клип. Чао!